нещо много интересно. Съвсем след малко едни много мистични и интересни персонажи ще завладеят студиото ни. Това са русалиите от Петрич, но преди да видим техния танц или изобщо цялата мистика, която носят те, при мен е Димитър Яков, ръководител на групата, за да ни разкаже малко повече за това какво са русалиите, какво представляват. Русалиите са част от тайните мъжки общества от най-дълбока древност. И те изпълняват няколко функции. Едната е чисто военна функция, която изпълняват военните танци. Другата е лекуват хората с помощта на най-различни билки, с помощта на внушение, с помощта на тяхната духовност и сила. Защо русалийските игри са между Рождество Христово или Коледа и между Богоявление и Иванов ден, в така наречените мръсни дни от годината? Да, това са така наречените мръсни поганни дни, когато Исус Христос, нашия Спасител, е роден, но още не е кръстен. Тогава русалиите имат право да извършват техните обреди и обичаи, защото те са между небето и земята. Имат право да вършат неща, които не са характерни за никой християнин. Добре, дружината, ако мога така да ги нарека, русалийската дружина, какви мъже влизат в нея? Русалийската дружина се състои предимно от неженени млади мъже, които са силни физически, чисти са духовно, не са обременени с семейния живот, но тъй като това доста е изгубено във времето, ние продължаваме да изпълняваме русалийските си задачи. Когато се жене един русалия, става страхотно празненство, но оттам нататък той спира да изпълнява тези функции. По-скоро започва да участва като балтаджия, като прод, като чауш. Хора, които са част от които получават парите, получават даренията и така нататък. Забравих само да ви спомена, че те са безсребърници. Русалиите са безсребърници, но те събират пари за черкви, за училища, за чешми, за бедни семейства и така. Този меч си съвсем реален. Мечът е реален. Разбира се, в студиото няма да има нито убити. Разказваме всичко това, защото самата обредност е много интересна, загадъчна във времето. Най-красивата приказка в българския фолклор. Ние ще ви разкажем за русалите, ще ви го покажем. Нямаме търпение за това, но кажи ми, потомствени русали, разбира се, в 21 век, в съвремието, няма как да е онази семантика и онази обредност, но вие все пак съхранявате тази традиция. Разбира се, и то благодарение на нашия хореограф Иван Занчев, който се стреми абсолютно автентично да спазваме обряда и обичая и го е превърнал в един прекрасен сценичен танц, който вие ще видите след малко. Има ли млади хора, които се интересуват и искат да бъдат русали? Разбира се, ние имаме страшно много млади хора, които искат да участват, но имайте предвид, че русалиите са по-скоро в тинейджърска възраст, когато започват като русали. В смисъл някъде между 12 и 18 години. Тогава вече може да ги приемем в русалийската дружина. Това става с един специален обряд, с един специален обичай. Има клетва, има най-различни неща. Тежък занаят е да си русалия. Не е лесно, защото трябва да си честен и почтен, най-важното нещо, което е. Значи да разбирам, че за да влезнеш в русалийската дружина, първо трябва да го приемеш като мисия за себе си, всеки един от членовете на тази дружина, да знаеш, че това е абсолютно безвъзмездно, за да има тази сила, магична сила, която... Разбира се, при самите ритуални танци, когато се лекува болния човек, обикновено най-младия в дружината, последния, който е на хорото, поемайки негативната енергия, той често е припадал. Това означава, станеш ли русалия, ти трябва много да внимаваш с твоя имидж, ако мога така да се изразя модерно. Защото получаваш не само неща, които не са за обикновените хора, ами получаваш и уважението и съвсем друго отношение от обществото около себе си.
толкова интересно разказваш, че дори на мен ми се приисква да видя дали мога да бъда Руселия. Естествено, оставаме шегата на страна. Няма как. Къде са вашите изяви, ми кажи? Ами, сега, да групата, която ще видим, къде се изявите? Само в Петрички регион или? Не, ние сме извън страната. Гостувахме в Турция, даже в Валисото на Одрин. Бяхме поканени от страна на Валията на Одрин. Там в старата сграда на Валисото, която е материално-културно наследство на ЮНЕСКО. Играхме русели, развявахме българския флаг, което не се е случило много отдавна. Защо инструментите, които се използват в руселийските игри, са зорната и тъпана? Тук излиза един много стар спор. Това е една натяквана и въобще наслагвана тематика, която мен лично ме обижда с филми, с литература и така нататък. Според последните изследвания, зорната, която използваме ние, е дошла от изтока, но не конкретно от изтока къде. Има фрески в най-различни манастири, които са преди османската инвазия на Балканите, където ясно се вижда, че се свири с зорни. Дори в Рилския манастир, в Притвора отпред, има са изографисани зорни, тъпани и така нататък. Приемете, че вие също сте изучавали. Знаете, че музикалният инструмент за празненства обикновено е шумен и доста атрактивен. Така че от зорните и от тъпаните, които ще чуете сега от Кавракирово, от Демчо Куртов, от Самир Куртов, от малкия Демчо, ще видите и там каква приемственост има. Ние имаме невероятно богатство с тия русели и с тия музиканти и музикални инструменти. Правя съвсем леката аналогия, както в нестинарските игри задължително е гайдата и тъпана с определени мелодии, така и при вас. Това е характерният звук за тези игри. Зорната, може би, самия звук има също магично действие. Абсолютно. Лековито действие. Той има, защото аз, ако взема сега да ви разказвам, разговарял съм с информатори и така, за безплодие, например, нека си се пълни зорната с най-различни отвари и течности и така. Дълга е темата, но може би е тема на друг разговор. Точно така. Предлагам ти сега да видим и нека вашите игри, няма да го нарека танц, а руселийските игри да бъдат, макар и през екрана на телевизора, да бъдат вашето послание към всички наши зрители за здраве, берекет в новата година, да бъдат излекувани, да няма болести, да има повече сговор, разбирателство и това, което най-важното ти каза, да бъдат по-добри хора. Защото руселията задължително трябва да има много добър имидж. Нали така? Абсолютно. Съгласен съм с всичко. Студиото е ваше. Чакаме с нетърпение да започнете. И така, уважаеми зрители, ще завършим с руселийските игри на руселиите от Петрич. А ние с вас ще се видим следващата събота. Довиждане!